Здравейте, аз съм Митко Марино по фирма Energy Economic. Днес ще ви покажа как да монтирате пелетна камина Auriga 25 кВт на фирма на производителя EcoSpar. Това видео ще ви покажа основно как да монтирате управлението, основни настройки, които можете да промените, основни принципи на монтаж на комин и няколко по принцип основни неща при самото програмиране на камината. Така, управлението и другите елементи, кабелите са вътре в бункера. Така че да извадим книжката, която е ръководство. Това е капака на бункера. Крепваме с два винта. Добре, дисплея е закачена. Да. Почваме. Прекрасно, ще е кабел. Отделно специален бутон, където може да се изключи захранването. Това е сензора за стайния термостат. Който по принцип е желателно да стои по-далеч от камината на около 1 метър височина. Това е изход за външния термостат. И общо взето камината остава да се закачи към комина. При свърването на комин на припелетна камина и по принцип при котли и продукти, които са свързани с отопление на твърдо гориво, е много важно да се използва тройника, който всъщност функцията му е при работата на предната камина, при отделянето на пепелите, които са преизходящите газове, се получава с времето натрупване и отделянето им в тази част на тройника. И по този начин не се запушва ъгъла, който по принцип става при нормално, когато се употребява нормално коляно. Основното при монтажа на предната камина е да се използва такъв тройник. Сега
всяка инсталация е различна при тази демонстрационна. Аз съм подготвил няколко елемента. Друго важно правило е да не се използват освен троника още три колена. Ако се използват три колена, би трябвало да се увеличи размера на димоотводите. Сега, може камината да се премести малко по-навътре, за да се изправи ъгълът, но въпреки това придобивате представа как трябва да стане свързването. Отвънка би трябвало да има още едно коляно, ъгъла да се отведе самия комин до най-високата точка на билото на покрива и желателно да се сложи и една коминна шапка. И също може да използвате при всяко свързване между елементите алуминиево фолио или силикон за по-добро уплътнение. Мисля, че с това нещо може да придобиете представа как да се направи един нормален комин, който имате предвид, че играе огромно значение при по-нататъчната работа на камината, консумацията на камината, на пелети при работата на камината, така че внимавайте и го направете по най-добрия начин. Сега ще ви покажа кои са основните менюта в управлението FUMIS и как да зададем желаните параметри. Нека да закачим дисплея. При включване първоначално показва или температурата, или датата, но основните менюта можете да видите тук отгоре. Сега ще ви обясня за тях, само да уточним бутоните за управление. Този бутон е бутонът изход. Това е бутонът Enter, бутонът плюс минус и две стрелки, които може да смените менюзата наляво и надясно и бутона за стартиране и спиране на печката. Сега, първото меню е менюто за мощността. Има няколко режима. Така, ако натиснем Enter, започва да мига. Автоматичен режим, който в принцип се опитва да достигне желаната температура. Четвърта, трета, втора и първа степен на работа, като първа е най-слаба и следователно втора, трета и четвърта се увеличава и след това автоматичен режим. Тук може да зададете мощността, която желаете. Следващото е менюто за температура. Сега в момента първоначално камината показва 11,6 градуса, това е стайната температура. Ако искаме нея да я промениме, натискаме Enter, започва да мига и сега виждаме, че е зададен на 28 градуса. Намаляваме, в случая желаеме 25. И отново Enter се запамети. Ако искаме да промениме температурата на водата, трябва да натиснем един път плюс и показва втората опция, която в случая е 12 градуса температурата на водата. Фабрично е зададено 60, но ако искаме да промениме, естествено, ние може да намалим или увеличиме. В случая ще зададем 70 градуса. И третата опция, която може да провериме температурата, е температурата на изходящите газове, опция 3.
случая виждаме, че е 17-18 градуса, тъй като камината не работи, но нея не може да контролираме, само може да я провериме. Това е менюто за температура. Следващото меню е за качеството на пелети. Има три опции, първа, втора и трета, като следователно първа автоматично идва от производителя нагласена на първа опция, която е пригодена за по-лошо качество пелети с повече влажност и естествено втора и трета е за по-добро качество пелети. Когато се правят специални настройки на пелетната камина спрямо инсталацията, тогава се променя настройките на първа степен и следователно, ако решите на втора и на трета степен вие да я промените, това, което прави крайния клиент, естествено камината сама променя настройките. Следващото меню е за датата и часа. Сега, като натиснете Enter, това е часа, пък искаме да го променим на 11 часа. С дясна стрелка отиваме на минути. Правиме на 11. Пак натискаме дясната. Това е датата. Днеска сме 11.03, но да речем, че искаме да променим на 12. Пак дясно тук може да променим месеца. И годината сме 2017, няма да променяме. И натискаме Enter. Така сме нагласили датата, часа и годината, което трябва е хубаво да се направи, ако искаме да използваме и седмичния програматор. И последното меню е сервизното меню, където може да се направят специални настройки спрямо инсталация, специфичната инсталация, но тук не е желателно крайния клиент да пипа тези настройки. Те се гласят от авторизирания инсталатор. Това са основните опции и функции, които може крайният клиент да гласи на управлението FUMIS. Сега да ви покажа как се стартира, естествено с бутона за стартиране. Трябва да задържите няколко секунди, показва ON и започва да мига малък-малък долу в ляво, което показва, че камината влиза в режим на запалване. Какво прави в този режим на запалване? Мотор-редукторът предвижва пелети от бункера в горивната камера. Нека сега да ви покажа как да стартираме камината. Естествено това става от зоната стартиране, като трябва да се задържи няколко секунди. Виждаме в долния ляв ъгъл започва да мига малък пламък. Това показва, че камината се опитва да запали. Сега, какви процеси следва камината при разпадане? Първо се включва мотор-редуктора, който предвижва пелети от бункера до горивната камера, където нагревателът се включва и започва да нагрява и след това вече вентилатора се включва и това води до разпадане. Разпадането е в три фази, които като преминат, този пламък започва да става постоянен. Това показва, че камината е в нормален режим на работа. Нека сега да я спреме, тъй като не сме заредили пелети и тя няма как да запали. Спираме. Отново няколко секунди се задържат и изписва off. Тъй като камината не беше запалена, се включва индикатора, който е метал отгоре и ни показва, че камината е за почистване.
Сега друго важно нещо, което когато ви се покаже дадена аларма или индикатор отгоре и това и не изискват от механично отстраняване на проблем, може със задържане на бутона за стартиране няколко секунди да изчистите алармата. Даже някой път, когато, примерно, има някаква механична повреда, трябва да се смени някоя част или да се почисти, или каквото изисква алармата, като го направите, след това отново задържате бутона, изчиствате грешката и тогава стартирате камината. Това е в основни линии работата на управлението, монтажа на комина, от получаването на камината, основните стъпки, които трябва да действате, за да включите камината. За повече информация, ако се нуждаете, може да посетите нашия YouTube канал Energy Economy. Благодаря ви!